Здравейте. Значи във фирмата, където работя, много често използваме разни данни, които са много големи. И преди няколко години ползвахме Касандра за едни неща, свързани с домейни. И общо взето беше много тегаво, защото се опитвахме на много малко машини, т.е. на 2-3 машини, да подкараме супер много данни. И след това решихме, че тези данни трябва да ги направим с MySQL. И през ваканцията на децата ми, аз си сложих един сървър и 42 дни този сървър импортираше едни данни. Паралелно с това бяхме говорили в офиса, че е доста лесно се напише база подобна на Касандра. И аз реших все пак да напиша такава база. И миналата година показах абсолютно същото нещо като това, само че пишеше HM3. Значи тази база, това е key value база данни, която не се скалира, тя седи само на една машина. Написана е на C++ 11, вече C++ 14. Тези данни, които в MySQL се наливаха за 42 дена, в тази база влизат за 2 дена, като това беше вариант от миналата година. Тази година не съм го тествал все още с лайв данни, но предполагам, че ще има може би поне 40-50% надолу. Базата данни е достъпна на GitHub. Също така може да се види source кода на този файл. Базата данни е с Redis интерфейс, т.е. това си е една нормална работа с Redis. Само че не всичко е съпортнато, естествено. И също така, тук сега не знам как е бак, но няма значение, също така за един друг проект в момента съм импортирал блокчейна на биткоина в тази база, като импорта там взема около 400 гигабайта. Но понеже има едно нещо, което се казва Bitcoin D и то бави, и реално не може да се прецени колко бързо работи моята база, но в топа на компютъра се вижда как биткоин де е отгоре, а пък моят процес седи долу и почти нищо не прави. Иначе някой, ако се интересува повече, може после да се срещнем и да говорим. Това е.